Живо здраво, започваме една интересна поредица от изкачвания, която може би ще завърша пролетта на 2021 година. Сега сме есента на 2020 година. Поредицата е изкачване на Черни връх от всичките му посоки. Масово Черни връх се изкачва от Драгалевци и от Алеко, но той може да се качи от още 10 места. Сега съм в вилна зона Ярема, на около 1300 метра надморска височина, девивацията до върха е около 1000 метра. Това ще е първото изкачване, което ще направя от всичките. Не съм минавал по този път, както и по още доста други. Време е да опознаем непознатите територии на Витоша. Започваме! В днешния преход имам съмишленик, но в другите най-вероятно ще съм сам. Все още е доста красиво зеленко. Есента още не е разперила обятията си. Края на септември месец сме. Много уютни и спокойни преходчета се очертават да направим, защото повечето ще са от южната страна на Витоша, а там почти никой не ходи. Всичко е по-спокойно, по-зелено и по-тихо. Продължаваме нагоре, където ще научите още интересни неща за Витоша. Разхождайки се из красива и непозната Витоша, виждам есенни ягоди, диви ягоди. За първи път ям толкова късно през годината и ягоди от природата, и то диви. Добре, започва приключението, да видим непозната Витоша какво ще ни предостави още. Маршрутът от Ярема, по който изкачвам Черни връх в момента, не е маркиран. На моменти е доста объркващ, пътеката изчезва. Трябва добри умения по ориентиране или карта с офлайн пътища или водач. Имайте го в предвид, ако изкачвате Витоша тук. Джунглите са само тук в началото. Доверете ли се до билото, което не е никак далече. Само след 3-40 минути вървене. Оттам вече е лесно. Няма да обърквате пътеката, няма храсти, няма змии. Няма и 30 минути ходене от Ярема, излизате на билото. Тук е доста по-разнообразно, просторни гледки, карате да мечтаеш и времето минава по-бързо. Тук на връщане ще има потичване. Хубава е пътечката. Освен че пътя няма маркировка, пътеката тотално изчезна. Вече от 10 минути газиме в тази хвойна. Личи си, че някой е минавал. Тук има слаба работа и е мъка. Ето ни на билото на единствената купообразна планина в България – Витоша. Хвойната, която издрапахме, ни отне над 30 минути. Доста е неприятна. Определено този маршрут е за хора, които искат приключения. Сега ще ходим по тези била нагоре. Септември месец, това е нормално. Витоша като цяло е малка планина. 25 км дълга и 20 км широка. Но за сметка на това в нея има страшно много хижи. Над 40 хижи има и около 10 заслона.
голяма витуша. Колкото е малка, толкова е опасна. Сега имаме късмет, че няма мъгли. Това са страшни мъгли, както виждате няма и колци. Може да хванете във всяка една посока. Следващото ми изкачване може би ще е от Чуй Петлово. Ще видим дали ще е тая есен или на пролет. И първата чешма по пътя. Доста буйно тече. Като видях тая чешмичка, сетих да ви кажа, че от Витоша извира една голяма река. Река Струма, която се влива чак в Егейско море. Извират и доста по-малки рекички, като Владайска, Бистришка, Драгалевска и още поне 5, които отиват към Искърското дефиле и река Искър. Също под Витоша намира пещера Духлата, а в нея минават цели 6 реки. Пещера Духлата е най-дългата в България. Все още има непроучени галери. Още 15 минути до нашия обяд. В 5 след обяд. Сутринта около 10 закусихме по 5-6 палачинки и това е до сега. Природен парк Витоша също е първият обявен парк на Балканския полуостров. На територията на парка се намират и два водопада. Самоковището и Боянския водопад, като Боянския водопад е най-висок в Витоша планина. Ще ви го покажа в някое следващо видео. Сега ще видим чайната дали работи. Преди години други метеоролози стопанисваха станцията и през седмица станцията не работеше. Но сега са ги сменили и ще видим дали чайната е отворена. На върха сме. 2290 метра. Това, което виждате, не е хижа, а метеорологична станция, построена тук през 1935 година. Една година след като е обявена Витоша планина за първия национален парк. Ето е голямата атракция на върха. 99% от хората, които се качат тук, се снимат с този мечок. Стълбите са нови, миналото година по това време бяха циментови, сега служили някакви мраморни плочи. При години беше отворена само е тази вратичка тук, за да не умреш от студ, ако дойдеш. И чайната беше затворена, която е тук дясно. Сега като видяхте белката, сетих да кажа, че Черни връх е един от стоте национални туристически обекта. Това беше чайната. До сега ядах моята любима лютеничка. Чай няма да пием. Направо потегляме, защото всяка минутка е седна, да не ходим в тъмното. Където видят очите, чак отдолу в дерето е хвойна, така трябва да се върви. Но по пътя пък има кичури боровинки. Оха! О, е те са най-червени. Реално изкачването, което направихме днес, ще се брои също за изкачване от село Ярлово, защото 80% от пътя от Яремалеша, от Ярлово ще е един и същ. Така че, следващото изкачване, Ярлово го пропускаме, отиваме към Чуй Петлово. Е оттам нагоре, персония гъст и гори и полегати пила към върха.
Слязахме почти долу, откъдето тръгнахме, вилна зона Ярема. За заключение мога да кажа, че преходът е с дължина 25 км двете посоки. Има вода по пътя, има боровинки, малинки, зависи в кой сезон го скачвате. Не срещнахме нито един човек. Както ви казах, от южната страна Витоша пътеките са доста забравени, в сравнение от северните, където могат да се блъскат с колезачи, пешеходци, коли, лифтове и така нататък. Както ви казах по-нагоре, съветвам ви да изкачвате Черни връх от село Ярлово, а не от Ярема, откъдето аз го изкачих. От село Ярлово си има маркирана пътека, без хвойни, без джунгли, право нагоре. Първа част от изкачването на Черни връх от всички посоки приключи. Аз продължавам да се възползвам от спокойната южна част на Витоша и в следващите маршрути. До нови срещи!